Добре. Така. Има 5 степени за настройка. Аз просто за да се предпазя, ще вдигна тук някъде, защото знам колко комбинации има. Спусъка. Значи, индикатор на батериите. Тъй като ги тормозихме тук. Да, и дръпни си леко. А де какво прави това? Както тия електрически. Това, което е пълно. Май. Няма... Това точно не е просто. Иначе може и така да се ползва, сега мълчи. Как мълчи? Този модел мълчи ли? Можеш ли да го обърнеш обратно? Да видим нож. Да видим нож. Искам да го заснимам него. Няма проблем. Я пък.